Нова телевизия и Евроком представят Алехандро Малдонадо. Освалдо Риос. Родолфо де Анда. И Едгардо Гаскон в пуерториканския сериен телевизионен филм. Три съдби. Участват още Луми Кавасос, Карита Травело, Ирма Инфанте, Луси Босканя, Мерседес Сикардо, Анхела Мейер, Анхелика Солер и други. Este amor que pasó el desierto infernal donde habitan los celos. Este amor que trepó a un helado glacial y vivió entre sus cielos. Volverá a resurgir otra vez con más fuerza si cabe que ayer. Se forjó en el dolor y esta clase de amor. Режисер Ибрем Кер. Шестдесет и втори епизод. За Бога, дъще! Това, че Рамиро умря, не означава, че ти... Мама има същата болест като татко. Това е неизлечима болест. Това е наследствена болест, мамо. Не, дъще, не. Не е вярно. Не е вярно, лъжа е. Проклет да си, Рамиро Гарсес. Даже от оня свят ни преследваш. Няма да ти се дам, Рамиро. Няма да ти се дам. Лъжеш се. Дъще, ти си различна от баща си. Ти си млада, ти си силна, Марсела. Мамо, това е моето наказание. Смъртта не пита, мамо, когато идва. Младите също умират, мамо. Младите също умират. Не е честно. Не е честно. Марсело, защо си тук по това време? Къде е Алдемаро? Преди малко беше в студиото. Какво ли става? Толкова е бледа. Алдемаро. Алдемаро. Какво ти? Какво има? Какво става, Марсело? Кажи ми, случило ли се е нещо? Алдемаро. Бях толкова нервна последните дни. Кажи ни, скъпа, ходи ли най-сетна на лекар? Да. Ходих днес след обед с мама. И какво ти каза? Че ми няма нищо. Че припадъкът е бил от изтощение и стрес. Предписа ми само някакви витамини. Скъпа моя, слава Богу. О, Марсело, кълната си, че когато се появи в това състояние с тези сълзи, направо ме изплаши. Не, не се тревожи. Като че изведнъж си изпуснах нервите. Напрежението беше доста голямо, Алдемаро, но всичко вече отмина. Чудесно, скъпа, страшно се радвам. Каза ли вече на Хуан Карлос? Съобщи ли му добрата новина? Не. Когато минах през къщи да се прооблека, го нямаше. Но аз ще му звънна. Хайде, обади се.
Ще седна тук. Искам да му кажа за до вечера. Ще вечеряте заедно? Не, не става дума за Хуан Карлос. Ти и аз ще отидем в една нова дискотека в Сан Хуан, която направо е жестока. Ало? Марсела, най-после се обади. Какво ти каза лекаря? Скъпи, успокой се. Нямам и нищо. Нали ти казах? Така си знае. Имах предчувствие, че няма да излезе нищо лошо. Впрочем, преди малко видях майка ти. Нали знаеш какво е? Не ми каза нищо. Но при всички случаи съм много по-спокоен. Ти къде си сега? Тук, във Венус. Бях забравила, че Алтемаро ми беше казал, че тази вечер сме на вечеря с онези хора за филма. Но нали се разбрахме да вечеряме заедно, за да празнуваме добрата новина? Да, скъпи, но това е много важно за мен. А не би ли могло да се отложи? Мислех, че тази вечер ще е по-особена за двама ни. О, скъпи, ако зависеш от мен, с удоволствие. Нали не ми се сърдиш? Не. Добре. Знам, че този филм е много важен за теб. По-важен от всичко друго. По-важен е дори от здравето ти. Хуан Карлос, не се дръж така, моля те. Много те моля. Днес Сан Хуан е дошъл президентът на компанията и ще остане само тази вечер, скъпи. Можем да вечеряме двамата утре, в други ден, другия месец. Скъпи, пред нас е целият живот. Колко странно. Колко е странно всичко това. От кога си говориш сам, синко? Здравей, мамо. Как си? Аз съм добре, но на теб какво ти е? С кого говореше? С Марсела. И как е минало при лекаря? Ами, изглежда, че и няма нищо. Как така и няма нищо? Все и е зле, лошо и е припада. Как така и няма нищо? Повтарям ти това, което тя ми каза. На нея не може да и се вярва. Марсела е толкова неуравновесена, непостоянна. Важно е какво казва лекарят. Предполага се, че точно това е казал. Макар че като си помисля, май крие нещо. Не каза нищо конкретно. Тогава аз ще проверя. Не забравяй, че този лекар се грижеше за моя скъп Рамиро, лека му пръст. А и ми е добър приятел, един от малкото, на които вярвам. Само да беше видял изражението на Рехина, когато продавачката й каза, че си купил същото колие. Очите й станаха като палачинки. Щеше да се пръсне от яд. Може да съм такъв глупак и да купя колието от същия магазин, където пазарува Рехина. По това време, може би, вече очаква да й се обади. С цялата информация, която съм изметнала от теб. За колието, кога си го купил, от колко време познаваш тази жена и прочие. Да почакай до утре. Ще измислим нещо. А не. Ще го научи още сега. Но как? Какво си наумила? Какво ще правиш? Какво ще й кажеш? Ако й разкажеш за полето, сме загубени. Край на всичко. Ало? Кой на телефона? Рехина Мендоса. Извинете, не ви познах, госпожа Рехина. Това е защото не съм на себе си, откакто разбрах за колието. Само почакайте. След малко ще разберете и останалото от историята. Извинете, че по това време, госпожа Рехина, но мисля, че това, което имам да ви кажа, си заслужава. Защото ще останете много доволна. Доволна? Нямам представа какво може да е, но казвай. Не ви се обадих по-рано, защото след като излязох от офиса, се убих в един институт. Знаете ли, имам желание да уча връзки с обществеността.
Просто не мога да живея без да уча. Много хубаво, но... Давай с новината, казвай. Свързана е с адвоката Ривера. Не мога да си представя, че е добра, след като е свързана с Фернандо. Чакайте, не бързайте, не се нервирайте. Ще ви се отрази зле. Пък и няма за какво. Как да няма за какво? Особено след историята с колието. Защото колието... Това коле е за вас. Какво? Наистина ли? Да не би да смята да ми го подари за годежа. Поводът е по-хубав, по-романтичен. Да видим, какъв ден е утре? Ами... Паметта ви изневерява, госпожа Рехина. Утре се навършват 10 години, откакто се познавате с адвоката Ривера. Утре ли? Да, той ми каза. Този мъж е лудо влюбен във вас. Вижте, утре се направете, че не знаете нищо. Ще ви кажа още нещо. Адвокатът ми каза, че в деня, когато сте се запознали, вие сте носили синя орхидея. Той си спомня добре тези подробности. Направо невероятно. Беше толкова отдавна. Представете си само как ще го впечатлите, ако покажете, че и вие си спомняте. Простете, но аз мисля, че това е било любов от пръв поглед. На ваше място утре бих си сложила синя орхидея. Знаеш ли? Ще те послушам. Много ти благодаря. Няма за какво да ми благодарите. Само ви се отплащам за добрината, която проявихте към мен. Да знаеш какъв камък ми падна от сърцето. Приятна почивка. Благодаря. И на вас приятна почивка, госпожа Рехина. Лека нощ. До чуване. Скъпо, как ти хрумна това? Не помня нито деня, нито срещата преди 10 години, камо ли някаква синя орхидея. Чувала съм, че по това време понякога е носила орхидеи. Страхотна си, скъпа. Убеди ли я? Разбира се. Хвана се на въдицата без проблем. Не е за вярване. Ти как можа? Не съм виждал до сега жена да откаже такова колие. Никога. Никога. Ами, не съм го отказала, глупчо. Това е само една смяна. Смяна ли? Да. За нещо, което мога да ти предложа. И ще ти хареса много. Невероятно. Никога не съм очаквала това от Фернандо. Извинете, госпожо. Да? Приготвих вечерята, която поръчахте. Сервирана е в столовата. Не, да, ами... Има ли нещо ново за Кларита? Нищо ново, госпожо. Това момиче потъна в дън земя. Детективите не могат да я открият, а тя не дава признаци на живот. Къде ли се е покрила тази хитруша? А Рита? Легна си. Толкова рано? А вечеря ли? Да. Преди това ме накара да пробвам храната. Ама че наглост. Добре, Антония, свободна си. Да, госпожо. Поръчай още една бутилка шампанско. Не, би достатъчно, Марсела. Но, Демаро, моля те. Само още едничка. Хайде, не бъди лош с мен, хайде.
Ти си приятел? Добър приятел. Най-добрият ми приятел. Марсела, кажи ми истината. Проблем ли имаш с Хуан Карлос? Защо не те придружи при лекаря? Исках да съм по-спокойна и отидох с мама. Не дойде с теб на прегледа? Покани те на вечеря, а ти отказа. Марсела, наистина ли всичко между вас е наред? Още една бутилка шампанско. И една за дисководещия. Тази вечер пуска толкова хубава музика. Отговори ми, Марсела. Кажи ми какво има. Има ли нещо с Хуан Карлос? Проблеми ли имаш с него? Не, Алдемаро. Нямам проблеми с никого. Какви проблеми мога да имам аз? Може би, преди 6 месеца, да. Но сега какви проблеми мога да имам? Същите като преди 6 месеца. Алдемаро, стига. Караш ме да се смея. Топ модел номер 1 съм. Хубава съм. Млада. Богата. Кинозвезда. Сега съм известна манекенка и кинозвезда. Когато танцувах в онова кабаре, гола, заобиколена от ние пияници, исках да се омъжа за някой хубав мъж. С положение. И наистина омъжих се за хубав мъж. Венчахме се. Бях с бяла рокля. Имаше много цветя. Всичките ми мечти се сбъднаха, Алдемаро. Всички мечти. Освен това, имам блестящо бъдеще в киното. Ще се снимам във филм. Кажи, имаш ли понякога съмнение за моето бъдеще? Нямам съмнение за твоето бъдеще, Марсела. Но нещо ми прави впечатление. Казваш, че си млада, хубава, богата, но не казваш здрава. Какво ти каза лекарят, Марсела? Кажи ми, моля те. Кажи ми. Какво искаш да ти кажа? Истината. Алдемаро, щастлива съм. Много съм щастлива, Алдемаро. Най-търсеният. Модел съм аз. Млада съм. Хубава. Богата. А също и здрава. Като пръв модел, продуцентите ме търсят. Публиката ме аплодира. Имам всичко. Имам къща. Имам семейство. Имам всичко, Алдемаро. Всичко, което винаги съм искала да имам. Имам всичко, Алдемаро. Всичко. Това е истината. Лъжеш, Марсела. Лъжеш. Лъжеш, Марсела. Лъжеш. Алдемаро. Алдемаро, искам да живея. Алдемаро. Алдемаро, искам да живея. Алдемаро. Алдемаро, искам да живея. Алдемаро. Каква инжекция изложихте, София? Малко валиум, венозно. Горката жена беше доста възбудена. Ало, лечебницата. Добър вечер, София. Не мисли, че си там по това време. Как си? Алваро, радвам се да те чуя. Как си, скъпи? Добре, добре. А ти? Работя. Липсваш ми.
Кажи ми нещо за теб. Как е Дулсита? Всичко е наред. Стягаме се за Ню Йорк. Брат ти сигурно ще е много доволен да те посрещне, нали? Разбира се, но щом пристигнем, ще потърси апартамент. Апартамент за Дулсита и за мен. Виж, скъпи, защо не изчакаш малко да уреди някои неща тук и когато дойда в Ню Йорк, ще ти помогна. Не, че не можеш да го направиш сам, но една жена винаги може да помогне. Не, София, не мога да позволя това. Защо не можеш? Ние имахме точно такива планове. Не помниш ли? Ти имаше планове, София. Няма ли да работиш в магазина с брат си? Той ми помага, но всъщност няма нужда от помощник. А и тази работа не ми харесва. Освен това, не може да ми плаща много. Когато дойдеш, ще си поделяме разходите. Не, София. Не мога да позволя това. Но не сме ли като мъж и жена? Не сме ли заедно? Бяхме, София. Бяхме любовници. Вече не сме такива. Тогава забрави за Габриела. Ако звъниш, за да говориш с нея, няма да стане, защото вече не е в лечебницата и няма да бъде тук. Извинете, докторе. Може ли да поговоря с вас преди да си тръгнете? Разбира се, седнете. Благодаря. Какво има? Става въпрос за затворничката Габриела Дуран. Тя е санитарка тук. Доктор Миланес я беше взел. Как да ви обясня? Защото имаха връзка. Но това няма значение. Въпросът е там, че тя има такова криминално и лично досие, че изобщо не е за споменаване. Разбирате ли? Тази привилегия, която доктор Миланеси даде, предизвика сериозни проблеми с друга затворничка. Бих искала да ви помоля, както за нейно добро, така и за останалите, да я отстраните от тук. Казвам ви го с най-добро чувство, докторе, за ваше добро. Да, майко. Разбира се, утре ще оправя всичко това, разбира се. Благодаря, майко. Лека нощ. Принцесо. Не ме наричай принцеса. Ще дойдеш и до вечера с мен на работа. Цял живот и ще ме наказваш заради едно недоразумение. Знам. Излъгахте. Но не беше нарочно. Да, блузата беше на Кларита. Тя беше тук. Вече ти казах. Но аз се изгоних веднага. Не ти казах, за да не... Да не те разочаровам. Предпочитам да се разочаровам от истината, а не от това, че ме лъжиш. Добре, добре. Но има лъжа и лъжа. Това не беше нищо. Беше нещо незначително. Исках да го избегна. Виж, нищо не може да се избегне с лъжа, Тони. Добре. Признавам, сбърках. Чули? Няма ли да ми простиш? Тони. Страхувам се, че с всеки изминат ден ми става все по-трудно. А ако ти нямам доверие... Скъпа, обещавам ти, че никога вече няма да те лъжа. Не за първи път ми го обещаваш. Заклевам ти се. Никога вече няма да те лъжа, защото няма да има повод. Но, ако отново ме излъжеш, запомни добре, никога вече, казвам ти, никога вече няма да ти имам доверие. Никакви лъжи. Ще ме целуниш? Не. Една целувчица. Не. Само една. Може би от... За да пее? За да пее добре тази вечер? Казах ти не. Хайде, скъпа. Само една едничка. Thank you.
Добър вечер. Добър вечер. Господин Тони Сегара? Да. Нося нещо за вас. Момент. Това е за вас. Изпреща ви го собственичката на дискотеката. На дискотеката ли? Да. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Колко странно. Да не би онази от дискотеката да е хвъртнала по мен? Защо ли все старички ми се лепят? Странно наистина. Бомбони. Вече е 9. Ще закъснея за работа. Марсела, слез оттам, моля те. Защо? Защото аз ти казвам. Слизай. Не искам. Слизай. Няма да сляза. Слизай, чуваш ли? Не. Слизай, ти си пияна. Чуй ме. Хуан Карлос, ти не се бъркай. Хайде, слизай. Причиняваш ми болка. Защо правиш всичко това, Марсела? Защо го правиш? Пусни ме. Къде ми е чантата? Къде е? Къде е? Чао, скъпи. Каза ми го Хуан Карлос. Страхува се, че болестта на Марсела е наследствена болест. Същата като на татко. Убедей се, Кристи. Много искам да знам как е. Срещаме много трудно да говори с Марсела, но тя е болна. Но наистина е тревожа и ако действително е много сериозно, моля те. Добре, още днес ще изобърне. Много ти благодаря. Всичко, което искаш да ми съобщиш, го кажи на директорката. Тя ми предава всичко. Много добре се държи с мен. Знаеш ли? Ами, знаеш ли нещо за Игнасио и Томас от Мадрид? Вече се разговарили. И какво? Кажи ми истината, Кристи. Моля те. Все още нищо.
Освен това, има нещо, което осложни ми нещата. Кларита се изкъпва от болницата и сега е тук Сан Хуан. И родители са полудели, Антония и Томас. Знаеш ли, колко обича това момиче? Какви проблеми има заради нея? Не знаеш ли, дали Игнасио е разбрал Томас ли е завещанието? Не ми каза нищо за това. Как му се е старил Томас? Готов ли е да не сътрудничи? Не знам, Игнасио ми каза, че ще остане в Мадрид, защото иска да разбере какво става с Кларита и доколко можем да разчитаме на Томас. Край! Свиждането свърши! Не забравяй да се обадиш на Марсела. Моля те, Кристи. Пази се. Довиждане. Марсела, Марсела, събуди се. Добро утро. Всичко ми се върти. Хъпни малко, а после ще ти дам капче против главоболие. Закуската. Внимателно. Така. Добър апетит. Ай, Ванкарли, ми е много скъпи. Чувствам се ужасно. Не мога, любими. Прощаваш ли ми с нощи? Не знам, Марсел, не знам. Първо трябва да изясним някои неща. Ти и аз. Ай, Ванкарлос. Ако е за филма... Не, няма нищо общо с филма. А с хората около този филм. Не разбирам. Виж, Марсела, с нощи ти нямаше среща с екипа на филма. Откъде знаеш? Беше ясно. Нямаше ги там. Първо ходихме на вечеря, после отидохме на дискотека. Слушай, Марсела, това не е вярно, лъжа. Разбрах, че няма никаква вечеря. Разбрах и къде си отишла с Алдемаро. Нали не ревнуваш от Алдемаро, нали? Марсела, моля те, нека да говорим сериозно. Първо отиде на лекар с майка си и не пожела да дойде с теб. Отиде на лекар с майка си. Така ли е? Да, така е. Но в това няма нищо странно. Второ, връщаш се от прегледа, преобличаш се и молиш Алдемаро да те придружи в една дискотека, където се напиваш като невменяема. И трето, най-важното. Питам майка ти какво е казал лекарят и ми отговаря, че нищо, че си добре. Просто така, без каквито да било обяснение, като че съм последен глупак. Хуан Карлос, моля те. Какво целиш с този разговор? Искам да ти помогна, Марсела. Кълна ти се. От любов ли? Или от състрадание? Заради нас, Марсела. Заради нас. Заради всичко, което преживяхме заедно. Заради онова, което ни свързва. Защо с нощи ме доведе тук, а не вкъщи? Не знам. Помислих си, че тук ще ни бъде по-спокойно и ще можем да разговаряме. Колко съм глупава.
Помислих, че си ме довел тук, за да ми припомниш първите ни срещи. За да прекараме втори меден месец. Това потвърждава съмненията ми, Хуан Карлос. Цялото ти отношение към мен след разговора за развод в Лос-Анджелес не е любов, Хуан Карлос. Това е състрадание. Марсела, защо постоянно трябва да се измъчваме? Да се питаме, да отговаряме. Кажи ми. Не се тревожи, скъпи. Много скоро няма да сме заедно. Или по-точно. Аз няма да съм жива, за да те измъчвам, Хуан Карлос. Това окончателно ли е, докторе? Снаха ми Марсела страда от същата болест, която погуби горкичкия ми Рамиро. Какъв ужас! Горкото момиче! Но не мислите ли, че щом е толкова млада, значително по-млада от Рамиро, когато му откриха болестта, може да се направи нещо? Толкова ли е късно? Благодаря ви за думите, но... Нали разбирате колко е болезнено за мен? Тя е млада, хубава. Тя е съпруга на Силони. Простете, докторе, но това е ужасна мъка. Каква нелепа съдба. Знам, докторе, знам. Много ви благодаря. Ще ви се обадя, ако има нещо. Благодаря. Е, Марсела вече е на път за оня свят. Удобен момент да се появи пак Рита и да я почака изстинала до Рамиро Гарсес. Каква съдба! Бащата, майката и дъщерята. Какво вълнуващо семейно събиране, нали? Трябва да се захващаме за работа, Хисела. Настъпи часът да изпратим вещицата в гроба. Разбира се, трябва да го направим така, че да няма и капка съмнение насочено към мен. Разбрали? Не се притеснявайте, госпожо. Планът ми е отличен. И помен няма да има, че е престъпление. Имайте ми доверие. Гледахте 62-и епизод на пуерториканския сериен телевизионен филм «Три съдби». Превод Станимир Мичев. Редактор Евгения Стайнова. Тон режисьор Румяна Гунинска. Текста четоха Венета Зумбюлева, Милена Живкова, Калина Попова, Силвия Русинова, Силви Спуцов, Иван Танев, Васил Билев.